Обичам лабне. Обичам го като добавка към салати. Просто е така да го хапвам. Днес ще го панирам и ще го поднеса с домашно сладко от праскови. Така, имам брашно, 3 яйца и панировка, която е вътре има галета, корнфлейкс. Общото може да панирате лабнето с всякакъв вид панировки. Понеже лабнето е потопено в мазнина, е добре преди да попадне в брашното да бъде подсушено върху хартия. Ето го, вижте. Не е ли симпатично? Взимам хартия и в чинията. Между другото, тази рецепта наистина е много бърза и е подходящо мезе за чаша вино, да речем. Ще подсуша и след това класика. Брашно, яйце, галета. В брашното мазината вече е загряла. Сега в яйцето изтрупвам от излишното брашно и в купата. Може да използвате лабне с различни подправки. Това в момента е класическо. Яйце и в галетата. Овалвам и след това в добре загряла мазнина. Не искам то да се готви, а леко да омекне отвътре, а отвън да е хрупкаво. Хрупкаво отвън, меко и много вкусно отвътре. Балансира се идеално с домашното сладко от праскови.